спомням. Давай. Помисли за Роза Симонова. Не знам, преди си мислех, че си някаква супер тъпа. Защото имаш проблеми с седмива клас, колкото си спомням. Аз покрай тях аз те намразих. Не съм те мразила, ама я знам, защитавах всякакви вид. Сега се сприятелихме, добра приятелка си, забавна. Харесваш оня Мерт, отново си по него. Съжалявам. Нищо, че според мен си струва да са... как да кажа... Да! Разбрах. Моля, ужас. И... ужас. И... я знам, той спирай. Айде, преди така. Да. Ай, спрей!